Бижу ТВ ви предлага своеобразна корона от злато и скъпоценни камъни върху пръстен с тегло 3,19 грама. Впечатляващ зелен аметист с размери 12 на 10 мм, в допълнение от 4 блестящи диаманта, на невероятната Бижу ТВ цена. Акцентът на това изключително бижу е невероятно красивия зелен аметист, шлифован в овална форма с множество фасети, които увеличават блясъка и феерията от нюанси. Това е Бижу ТВ, вашият магазин за стойностна бижутерия. Красота, елегантност, женственост, редки и истински скъпоценни камъни. Свържете се с нас, обадете се. Общото тегло на пръстена е 3,19 грама. На тази невероятна цена. Не пропускайте тази възможност. Вдигнете телефона. Бижу ТВ ви предлага един изключително красив пръстен. Вие може да го притежавате. Вашата елегантност и женственост зависят от вас. Цената е нищожна в сравнение с необикновеното излъчване. Общо тегло на пръстена 3,19 грама. Изключително красив зелен аметист с размери 12 на 10 мм, допълнен от блясъка на 4 диаманта. На изключителната Бижу ТВ цена. Това е вашият златен шанс. Уловете го! Класически дизайн. Този пръстен е подходящ за вечерен тоалет при официални или делови срещи. Редкият камък зелен аметист със специална шлифовка, подсилваща красивите отблясъци и дълбочината на нюансите, ще впечатлят всеки. Допълнени от 4 изкрящи диаманта. Една вълшебна корона от злато и скъпоценни камъни. Великолепно украшение за всяка нежна дамска ръка. Пожелайте си този пръстен. Той може да стане ваш. Не пропускайте предложенията на Бижу ТВ. Истинска бижутерия, истински скъпоценни камъни на изключителни цени. Този пръстен може да бъде ваш. Обадете се!